Здравейте, приятели, здравейте! Обещах, че ще кача ново видео за Стефанов ден и в момента го правя. Благодаря ви за 61 абоната. Направихме ги с благодарение на две видеа. С първото видео бая голяма визия получих. Така, искам да кажа, че вече може да е минал празника Стефанов ден, но искам да благодаря на всички, които ме честитиха, които не успяха да ме честитят. Извинявайте за хората, които не съм се свързал с вас, но проблемът в цялото нещо е, че аз съм доволен, бих бил доволен и още как с това, което аз искам да ви кажа, че на Стефанов ден се случи нещо, което не го очаквах да се случи. Отвърнах на баща ми. На Стефанов ден той се напил и ми търкова. Викам да ви кажа, че след празник. Но сега не само това, а и още нещо ще добавя. Чингета, полицаите, които се заклеят да пазят реда в града и в МВР-то, се осмелиха да обиждат мен на малумник, простак, ще ти забия, ще ти зачервя врата и еквилине. Абе, тези полицаи имат значки. Мен ме интересува, че имат значки. Имат значки и си позволяват каквото искат да правят. Това видео не е само защото искам че обещах да кача видео, а и още нещо, което аз искам да кажа. Че чингета много голяма власт имат. Прикаляват се с властта и се правят на големите гадове. Това е най-отвратителният проблем в цялата система на МВР-то. Мислят, че аз не мога да направя нещо по въпроса. Да ги съдя, защо ще ме започнат, че ще ме прибиват или какво си. Кой ще вярва на един малоумник, така ми казаха полицайчета. Аз не съм ядосен. Не съм. Да ме яд? Не. Просто не харесвам системата да си позволява каквото. Значи, просто целият скандал и сега в момента няма какво да кажа. В момента съм от дядо в апартамента на дядо ми и ако става за въпрос, не искам просто това да бъде поздрав за всички стефановци, на всички мои приятели, които се казват, които носят името с буквата С. И аз искам да кажа само едно. Това, което ме инфектира най-много, е случаят с чингетата. Защо с чингетата? Защото чингетата имат значки, полиция, пистолетчета, белезнички и други работи. Но не осъзнават кой е този, който трябва да си намира правото на действие. Не си знаят, не може да ти почат правата, не се представят. Скъпа на чингета не се представиха. Това е лично мое мнение за чингета. Глобяват, вземат подкупени чингенца с пачки в джобовете, спират нелегално коли, убийства от
от шофьори има, но хората с пари се измъкват и отново се разходят по улиците. Точно заради това е проблемът, който аз ме дразни в това нещо. Дразни ме и то защо ме дразни. Защо? Защото това, което аз искам да кажа, е, че не харесвам. Ама не харесвам такива копелета, ченгета. Нямат право да обиждат. Не съм запознат с правилата и с законите. Не ми пука. Но ченгета си позволяват твърде много. И това ме дразни. Дразни ме твърде много. Точно за това аз, ако ченге ми се държа, ще го обидя, ще ме задържи, защото съм го обидил, ще ме пребие, защото съм обидил полицей и като ме арестува, през някаква улица ще ме пребива до бой. Ти на кого ще обиждаш, бе? И ще му налагат. Защо? Защо? Когато ги обидиш, когато те ни обиждат, трябва да козоруваме. Когато ние ги обидим, те ни скачат на власт, защото са по-важни от нас, ли бе? Ало, къде се намирате, бе, ченгета? Може да сте хора с значки, но извън значките и патрулките и управленията сте обикновени хора като нас. Това, което вие правите, полицаи, това, което правите, е лошо. Не арестувате хората, които заслужават да са в затвора. Като, например, управляващите, които ни управляват и мислят, че като са на властното ниво и ние сме станали овце, ще ни управлявате. Не е моите момчета полицаи, господа полицаи, така да го кажем. Това е моя омраза към ченгетата. Това си е моето мнение към ченгетата. Две случки ми се случиха с ченгета. Едната случка в град Добрич. Тази случка тук. Баща ми е алкохолик, пиянде, се напи и ни заключи. Дали ще се оправи? Малко се надявам да се оправи. Дали може да стане нещо друго? И това може да стане. Баща ми на голям мъж се прави. И искам да правя един призрак към всички хора, които обожават алкохола. Не искам да ви променям адета и каквото да е, но ако може, не пийте, бе, хора, като не си знаете границите и мярката. Не пийте, бе, не пийте. Алкохолът уврежда семейството ви, съсипва семейството ви. Аз мога да кажа личен опит, защото моето семейство е алкохолицън, баща ми пияница, майка ми пияница и всичко това само защото така се чувстват щастливо. Ти така не се чувстваш щастливо, като пиеш. Чувства се, ти вредиш както на децата си, така и на собственото си семейство. Всички, които пият, моля, слушайте се в това нещо. Аз не пия. Не казвам да не пиете. Не съм никой, който да ви казвам кой си ти, че да ни казваш да пием или да не пием. Пийте си, съсипете си семейството, нека децата ви отидат в домове и в институции. Като аз израснах в институции. Човек, който съм аз ли съм? Не. Баща ми, моя баща, пие като гътна долна мастия. Обичам баща си, не обичам всички други бащи. Вие сте топ 1. Денят на бащата беше преди седмици. Да кажем, преди колко седмици. Но това, което баща ми направи, е нещо, което не трябва да се казва. Баща ми
тормозеше ме като малък. Ей, такова пишлеме бях, когато баща ми тормозеше, майка ми биеше я. И търпях всичко това, докато растях. Майка ми не искаше да стане по-лошо с мен и затова ме остави в институция. Не се сърда на майка ми. Сърда се на сипания ми баща, пиентур, който се сипа с живота ми и цялото нещо. Целият проблем в моето семейство е тръгнал от алкохола. Гледах баща ми как се напива, как биеше майка ми, прибиваше я до кръв. Майка ми е виновна, че не е подала молба. Как да подаде молба, като такъв темирут, пиянде, биеше майка ми. Аз какво да кажа? Искам да кажа. Пийте алкохол, ама умерено. Пийте без проблем, ама умерено. Това е нещо, което искам да кажа на всички ви. Празници идват, Коледа идва. Не пийте повече. Не пийте много, пийте умерено. Особено за шофьори, моля, ако сте бащи и родители, мерете си дажбата алкохол. Мерете си дажбата количество на алкохол. Да, аз нося на пиене. Носиш на пиене, ама като носиш на пиене, си казваш някакви думички, казваш си думи, които ги потискаме и алкохол не ги отключва. Защо не ги казвам, когато не сме пияни, а го казвам, когато се напием? Аз, добре, признавам, пил съм по поводи. Когато майка ми имаше рожден ден, се напих. Напих се, защото майка ми имаше повод и исках да я облъжа. Но, увей, като не съм пил от доста отдавна, бях труп на земята. И след това махмарука не бе гот хич, не ми беше лошо, а просто главата ми беше като камък. И не само това, искам да кажа аз. Искам да благодаря на хората, които работят с мен, за да ми е добре, да имам добър живот и да стана добър човек. Искам да благодаря на Диана Йотковска, че тя ме прие в семейството им и тази жена все още го прави. Лея Дида, ако гледаш това, с удоволствие искам да ти кажа благодаря ти с цялото сърце, което направи за мен, че ме направи добро момче и не тръгнах по лоши стъпки. Благодаря, че вие се застъпихте за мен и се запазихте и ме опазихте да правя тъпоти и глупости. И се извинявам за главоболието, което съм създал, докато си ме гледала, Леди, да... Просто исках да си кажа това. Благодаря ти. Благодаря, Чичо Росен, леко му прост. И на теб, Леди, да, че ме приехте в семейството ви и не се отказахте аз да бъда човек. Благодаря. Това, което казах, няма да се промени. Искам да кажа още едно мъничко нещо. Напишете ми долу в коментарите под това видео, след като натиснете лайка,
камбанката и бутона абониране за моя канал. Искам да напишете и отдолу под коментарите какви други видеа искате да качвам и дали бихте искали да направим кооперация или по-точно кооперация с някой друг човек. Каквито неща имате, напишете ги. Аз ще отговоря на вашите коментари. И нещо друго, което искам да кажа. Напишете какво мислите. Не само да ми напишете идеи за видеа. Напишете ми и имали ли сте гадни случки с сините кобри. Подчертавам, сините кобри е полицията. Кръстих ги сините кобри, защото карат сини коли. Затова за мен са сините кобри. Ако имате сблъсък с сини кобри, моля, напишете в коментарите и моля ви, дайте ми шанс и много добри идеи, които аз да постигна и да направя. Без изключение какво да бъде. Искам просто да бъда достатъчно ефективен. Дайте идеи за какво да говоря. Мога да говоря за колонизма, когато аз с колонизма, от който не съм запознат. Мога да говоря за политиката, с която грам идея си нямам какво представлява. Мога да говоря за полицайите, но какво да кажа повече за полицайите. Те имат значка и се използват за тяхната изгода. Имат значки, нищо не може да се направи, като им носят значката. Може да те осъдят, да те задържат и да те прибият най-малкото в някоя тъмна уличка, да те прибият. Вкарат в патрулката, отбиват в някоя тъмна уличка и те нахлагат до бой. След това, ако преговориш, ще те осъдят, че си нападнал ченгета. Общо взето, за ченгета много омразят тая. Но карайте, това е друг. Това са лично моя ведента с лично мой проблем с ченгета и лично моя омраза към ченгета. Ако някой иска да ме хейтва, защо хейтваш ченгета, ченгета си вършат работата, моля, коментарите отдолу ще бъдат отворени за вашите въпроси и идеи, всичко. Ще чакам отдолу под коментарите. Искам да кажа още нещо. Нещо, което е важно, искам да споделя. Аз желая едно. Весели празници и приятно посрещане на новата година. Когато нова година я посрещайте. Но моля, внимавайте с фойерверките и с спиртните напитки и алкохолните напитки. Не прекалявайте, не пийте повече от нормалното, пийте по-малко. Пиете ли по-малко, сте в разум. Пиете ли повече, вие съсипвате семейството си. Не пийте! Това е моя слоган. И ако на нова година ще хвърляте пиратки и ще си играете за фойерверки, умолявам ви, ако сте в жилищна сграда или някъде, моля, не хвърляйте пиратки през балконите, излезте извън апартамента си, мятайте
на ниска равност, а не от високо, защото отдолу може да убиете човек, да го оглушите. И заради четирикраките приятелчета, моля, спрете с тези фойерверки, приятели. Стресирате животинките, стресирате и вашите домашни любимци. Не е год, нали? Животните ви да се паникьосват, да откачат, когато има фойерверки. Ало, продават се фойерверки, но бъдете малко по-бдителни и по-малко фойерверки, по-малко снаряд, бомбички, пиратки и други неща. Уверявам ви, че домашните любимци ще са ви благодарни, ако го направите. А децата, които имат родители, които прекаляват с алкохола, спокойно, деца. Някой ден може да се оправят нещата, ако поне се пие по-умерено. В такъв случай успех на децата, които имат родители, които консумират спиртови напитки и алкохолни напитки. И весели празници и по-малко фойерверки. Аз бях Стефан Найденов Иванов, а вие бяхте с моя канал. Благодаря ви. Абонирайте се. Лайквайте това видео. Споделяйте го с приятели. Натиснете камбанката, за да получавате повече известия. И до скоро!